Просто да знам. Да. Добре, хубаво. Добре, хубаво. Няма да жи. Няма проблем. Айде. Тук има стъклена стена. От тук също може да се влиза на втората спалня и усеща има пак врата. Точно така, оттам може да се излезе. Това е терасата тук. С две големи крила за отваряне. И ето виж го, сега ти отварям. Нещо което съм се чува. Като го затворя, виж какво става. Шум няма. Шум няма, не се усеща никакъв шум. И това е всекидневната. Това е всекидневна. Тук е с място за кухнята. Това е. Сега имам същия апартамент на горен етаж и друг, който е останал на 9 и 10 етаж, където са малко. Банята. Това е банята. Тоалетната. И това е душкабината. Голям бойлер има. Това. Коридора. А тук има още една баня. Обаче е тъмно, няма ток. Тук има пак едно малко коридорче. А това де-факто е с две бани, така ли? Всички ни пристайни апартаменти с две Две бани.